Здравейте, приятели! С вас съм аз, Дидо Добрев и Healthy Life Academy. Започвам серия от видеа, свързани с работата на различни органи и системи в тялото. Ще разгледаме причините, поради които има нарушаване в работата на органите и системите, а също така какво да направим, какви действия да извършим, за да нормализираме и да възстановим тяхната работа. Започваме с орган, който най-много се занимава с храната, а именно с червата. Червата са част от храносмилателната система. Започват веднага след стомаха. Отначало върви 12-пръстника, който има връзка с черния дроб и с задстомашната жлеза, откъдето постъпват храносмилателни ферменти. 12-пръстника е част от тънкото черво. Дължината на тънкото черво е 6-8 метра. Основна функция – храносмилане и усвояване на храната. В края на тънкото черво, чрез специален клапан, то преминава в дебело черво. Дължината на дебелото черво е 1,5 метра. То се дели на 3 сегмента. Основната функция на дебелото черво е формиране на изпражненията. При някои по-високи хора някой път се наблюдава дебелото черво да е по-дълго, от 2 до 3 метра. Някой път това им доставя някакви трудности, но като цяло не е нещо особено фатално. Основната функция, както споменахме, на стомашно-чревния тракт е храносмилане и усвояване на храната. Но стомашно-чревният тракт може да работи и в друг режим на чистене на организма. От съседни органи, тъкани, от кръвта се изпращат шлаки и токсини чрез стените на червата в самите черва. Вече оттам в последствие да бъдат изведени от тялото по най-естествен начин. Тук е важно да знаем, че двата режима, храносмилане и усвояване и режима на чистене, работят последователно. Тоест, или върви храносмилане и усвояване на храната, или чистене на организма. Или едното, или другото, но не и двете едновременно. При процеса на чистене, както отбелязахме, токсините и шлаките се изпращат в самите черва. Често, когато токсините и шлаките се задържат малко по-дълго в червата, те някой път се всмукват обратно чрез стените на червата и тръгват да циркулират в кръвта. Тогава човек получава дискомфорт. Най-често срещаните признаци и симптоми, това са гадене и световъртеж. Това нещо се получава, когато има достатъчно дълги промежутъци между храненията. Тогава организма вече е прекратил, е спрял всички храносмилателни процеси и може да превключи на другият режим на чистене. Разбира се, хората тези симптоми ги възприемат като глад, хапват нещо и спират процесите на чистене, а също така спират и неприятните симптоми. Успокояват се и могат да си продължат работата. Ето за това на хората им се налага да се хранят често чрез малки промежутъци храненето, за да не позволяват на тялото да стартира очистителните процеси. Разбира се, за тялото това не е добре. В идеалния вариант червата би следвало да преминат в този режим на чистене, чак след като се справят с всичката храна и изкарате от тялото и тогава да превключат на режим на чистене.
Но, тъй като съвременният човек не дава такава възможност на тялото си, тялото използва даже най-малките промежутъци от 3-4 часа, за да стартира очистителни процеси поне в неактивните участъци на черлата. Когато това се случи, човек хапва нещо, когато това се случи, на него отначало му става лошо, той хапва нещо, пак му става добре и си доволен си продължава работата. Някой път очистителните процеси са толкова неприятни, че даже будят хората през нощта. Има хора, които нощно време се събуждат и на тях им се налага да хапнат нещо, за да спрат тези очистителни процеси. Друг момент, който може да отбележим тук е, че налепите, знаете, налепите на езика и на зъбите често има, те също са резултат от очистителни процеси, тъй като устната кухина е част от храносмилателната система. Същите процеси вървят и в устната кухина. Колкото по-дълго време стоим без храна, толкова по-силни са налепите на езика и на зъбите. Друг важен момент, свързан с работата на червата, е, че червата, заедно с черния дроб също, са едни от най-замърсените органи в човешкото тяло. С какво са замърсени червата? Червата са замърсени с слуз. Откъде идва тази слуз? Разбира се, идва от храната. Тъй като съвременният човек се храни с неестествена храна, а естествената храна за човека, това са плодовете, хората основно се хранят с термически обработена растителна храна и животински продукти. Слузта, която се трупа в червата, като цяло е комбинация от двете. Но най-много слуз образува термически обработената растителна храна. Животинските продукти като цяло вкарват повече токсични вещества в тялото. А млечните продукти също вкарват голямо количество слуз. Месата, рибата и яйцата вкарват основно токсини и вече в по-малко количество слуз. Но като цяло слузта, която се намира в червата, е комбинация от всичката тази неестествена храна за човека. Какво се получава? Хората, храняйки се по много пъти на ден с неестествена храна, започват да задръстват червата с тази слуз. Червата не успяват да се справят с всичкото това количество слуз да изкарват и лека по лека тази слуз започва да се трупа на стените на червата, на слоеве. При съвременния човек практически цялата повърхност на стените на червата е покрита със слой слуз. Тук вече различни хора са замърсени в различна степен. Това хората силно се различават по степен на замърсеност на червата. Когато червата се замърсяват с слуз, тяхната работа се затруднява. Т.е. те все по-трудно почват да избутват храната и да се справят с своите функции. Друг момент, неприятен при замърсяване на червата, това е, че се намалява усвояването на веществата. Защо? Защото за да могат веществата, тъй нареченото мембранно храносмилане, да може то да работи добре, е необходимо хранителните вещества да се намират директно върху стените на червата. При положение, че стените на червата са покрити със слой от слуз, на веществата им се налага да минават през тези слоеве слуз, докато стигнат до стените на червата, за да може да се случи усвояването. По този начин се затруднява усвояването. Съответно, човек получава по-малко хранителни вещества,
Когато той получава малко хранителни вещества, на него му се налага да яде още повече. Като започне да яде още повече, а той още повече яде пак такава неестествена храна, която образува още по-голямо количество слуз. И по този начин още повече замърсява червата си. После, съответно, това води до още по-големи липси на вещества, до още повече ядене и по този начин човек се намира в затворен кръг. И с всеки ден здравословното състояние му се намалява и самата работоспособност на червата също намалява. Друг момент, свързан също с слузта, е това, че слузта е много добра среда за развитието на бактерии. И то на бактерии, които не са добри за нашето тяло. Това са условно патогенната микрофлора. Слузта на практика се явява храна за тези бактерии. Тоест, бактериите, за тях това е отлична среда за размножаване. Когато човек има голямо количество слуз в червата, практически всичката тази слуз е заразена с тези бактерии. Минуса какъв е? Тоест, тези бактерии силно натоварват имунната система на човека, защото продуктите на тяхната жизнедейност са токсични вещества. От една страна, те на практика си вършат работата, т.е. те ядат, изяждат тази слуз, на практика те чистят тялото от тази слуз, но когато тези бактерии са прекалено много, токсините, които те отделят, също стават много и затова на тялото му се налага да контролира количеството на тези бактерии, да не позволява все пак те да се развъждат прекалено много. Какво се получава? Слузта заедно с тези бактерии, намирайки се в червата, като стои, тъй като функциите на червата стават все по-зле и по-зле с всяка година, с годините. Колкото са по-задръстени, толкова по-трудно изкарват даже натрупалата се от миналите дни от храната слузта. Слузта се задържа продължително време в червата. Когато това се случи, когато слузта се задържи продължително време в червата, тя започва да се всмуква обратно чрез стените на червата и чрез кръвта започва да се разнася по целият организъм. Като подкожна мазнина в дихателната система почва да задръства различни органи и системи в нашето тяло. На всички добре познатите настинки, когато същата тази слуз излиза чрез дихателната система. Какъв е минусът тук? Че заедно с тази слуз същите тези бактерии се движат заедно с нея, създавайки възпалителни процеси по цялото тяло. Както отбелязах, на практика те правят хубаво нещо, защото те се хранят с тази слуз и на практика чистят тялото. Но когато те станат прекалено много, тези бактерии, те могат много силно да натоварят имунната система, защото отделят голямо количество токсини. И още един последен момент за днес, пак свързан с микрофлората. Тази микрофлора, патогената, която се храни с слуз, какво прави тя? Тя не позволява развитието на нашата симбиотна микрофлора. Тъй като червата на съвременния човек, почти всичките черва, стените на червата са покрити с тази слуз, няма място къде да се развъди тази наша симбиотна микрофлора. Тази микрофлора, която изгражда нашата имунна система и ни храни тялото
с важни и необходими микроелементи, а също така поддържа имунната ни система много здраво. Но нашата симбиотна микрофлора може да се развъжда само в тези участъци на червата, където е чисто, където няма нито патогенна микрофлора, нито слуз, т.е. необходимото условие за развъждането на нашата симбиотна микрофлора, това са чисти черва. Съответно, замърсените черва с слуз и с патогенната микрофлора не позволяват развитието на нашата симбиотна микрофлора. За днес приключваме. Сега в следващото видео ще разгледаме степените на замърсяване на червата и как ние може да определим степента на замърсяването на червата. Тоест да видим какво е нашето състояние. И по-нататък в следващите видеа ще разглеждаме методите и начините за чистене на червата. За днес това е всичко. Ако ви е харесало видеото, слагайте лайкове, задавайте въпроси. Всичко добро, бъдете здрави, щастливи и усмихнати.